Здравейте, биолози! Този път няма да има класация, а ще ви разкажа за моето любимо цвете зюмбил. Нека да започваме! Зюмбилът е едно от най-обичаните цветя в българските градини, наречени на името на прекрасния юноша Хиацинт от гръцката митология. Зюмбил или хиацинт е род луковични многогодишни растения от семейство кремови. Произлиза от средиземноморските части на Европа и Мала Азия, където расте в диво състояние. Като градинско цвете се отглежда от 15 век. В рода влизат около 30 вида и над 300 сорта. Зюмбилът цъфти от края на март до май в различни ярки багри – бяло, жълто, розово, виолетово, червено и синьо. Листата на растението са широко линейни, сочни, лъскави, на върха слабо заострени. Народите от Западна Европа са пренесли зюмбила от Западна Азия преди повече от 3 столетия и веднага са започнали да го подобряват. А едни от популярните български сортове са видинския зюмбил и карловския зюмбил. Зюмбилът може да вирее както на слънчеви места, така и на полусянка. Зюмбилите дават семена, но се размножават по вегетативен начин, чрез отделяне на дребните луковички. При някои сортове обаче, размножаването се случва доста бавно, тъй като се формират много, но дребни луковички. Зюмбилът намира приложението си и в народната медицина, като той може да се използва като лекарствено средство против тумори и язви. А знаете ли, че сушените венчелищчета от зюмбил, поставени в ленени торбички в гардероба, запазват свежия мирис на дрехите за по-дълго време? Това беше края на видеото, приятели! Ще се радвам да ми споделите кое ви е любимото цвете на вас! До скоро!